Здравейте хора, аз съм... ще ми видите името след малко, когато започнем. И тук при мен е един мой приятел. Кажи здрасти на YouTube. Ало, кажи здрасти на YouTube. Кажи здрасти на YouTube, бе, човек. И днес ще играем Transformice. Изкуствени. Да знам. Трябва ли ще ви пусна само каналата? Айде, ще да фръкна. Като Супермен фръкнах. Добре. Или да изхвърля всички шелапи и кашки да вземеш. Що? Ще ми пишат май. Да, писа. Тъй, 100 човека ми пишат, добре. И ето го следващия рунд. Ето го шамана горе. Над нас точно. Да бе, къде го бъгна този балон? Вие го не умрях. Ари! Умряхме. Добре. И без малко да умра. Маля как ми лаги. Не знам, защото на кейф. Майко. О, добре, че има друг балон. Няма време. Я да умирам. Да бе, ще умра за път. Виж, че ма летя. Летна. Не бе, това съм аз. Ще убиваме. Не бе. Абе, звездичка бе. Виж го, умря. Сега ще се смее на кого бе? Много се смееше. Ай, го правиш бе! Еко. Абе, махай. Каквото и как падна? Мъгъ. Какво, умрях ли? Не съм. Как бях си на турнира? Майко. Поне един матч бихте ли? Срещу кои? О, майко. Не, с дребните ли? Те 2005 ще ги били 15 на 0. Аре бе, идвай в рун 500. Чай ще се убия. Аз ще се убия. Ти виж ли ма? Няма да стани. Хайди. Значи нервно, честно. Що не можеш? Аз ще се трупам тук. Или пък ще направя... Умрях. Да убивам ли? Да, ще убия. Всички умря. О, да. Какво? Заби минимум. Тъй ли? Аре бе, се живи на улица, дано имаш ревай.
бе, човек. Бягай, Дарт Вейдър ще убий. Как се фърли като някакъв супермен. Не мога да го закача за главата, честно. Ей. Какво да взема сега, или какво ще вземам ли? Спря да ми лаги. F3 мога ли да видя сколкото се играе? Имаш ли телепорт? Служи си звездичка. Закачи ме за балона. Не искам с Б. С буква Б. За врата. Ми. За врат. С буква Ц, бе, човек. Да, с таква с буква. Цъкаш я като вземеш балона и ми го закачаш за врата, така. Да, браво на тебе, аз ти го казах. Аз пък не съм се сложил никакви. Айде, аз тук стоя чакам. Фърлих се. Не знаеш, че умреш. Нали война? Мале, ето и направи предно салто. Аз дали ще успея да скоча. Човек, знаеш как забива? Айде, умирай. Да, фръкна, но... Ей, те ми се спряха. Майко. Не, аз съм 500. Отидох в гората, бих аз децата. Help me! Help me! Help me! Умрях. Добре, хора. Вижте, кажете ми какво да си купя за 113 сирене. Пишете в коментарите какво искате да си купя. И се надявам да е нещо хубаво, да не е някаква простотия. После искам хората да коментират. Какво иска? Аз пък имам 113. Нов профил! Дава ми 100 сирене. Къв си ти, бе? Кой ти нищо, бе? Добре, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. И... чао! Къде чао, бе?